О, абе. Чакай, бе. Так му трябва да го смъчи. Няма ли да върна на баби? Имаме ли трябва да си нацели премия? Имаме ли тази сграда? Фром. Ама и за другите трябва. Той има още една кутия. Хубаво. Кажи нещо на камерата. Просто иди си. Тя камера в редица. Малко разочароващо. Това баниска ли е? Дай ме една баниска. Свършиха ли? Хапнах 3. 2. Ма долу не можа да преглъщам. Ще се съпречеш ли? Да. Братле. Тогава контактам. Хей. Я мой, сейчас стой штаб, да, вот. Йоски, гайс. Пръскай се, брат. It's time, bro. Най-ганто. Хоус. Как изглежда? Това е много неприятно. Не дей плю. Да, не дей плю. Не дей гълта. Гълта, какво да правя, брат? Абе, не бе, остави го да се... Направи ги да гълта последно. Той така, бе. Остави го просто Тук сме до едната хижа. Забравих как се наричаше похода. Мале, вижте каква врана има и там. Това врана ли? Този поход днешния е някъде към 11 км, би трябвало да сме изминали към 2 и ни остават към 9. Край, после ще се чуем. Ново кодово име Шрек. Шрек. Бошката е намери нещо, отивам при него. Какво е това, бе, брат? Филенце. Я? Ето. Те са няколко. Как пък намери тия тук? Наистина, божка. Ми следях лайната и писукането. Виж, навсякъде има лайна. Ето тук има лайна. Ето там. Ето тук. I just followed their scent. Езерото. Аз даже не ги видях. Искаш да ги видиш? Да. Те са черни и само Ами просто да се вижда. натисни тия храси и гледай много в дълбочината. Ей, камерата да я напреш, ма тъпът ще е тъмно. Найди на тука! Направи да вали и на... Ето и малко пиленце тук също. Това е майката май. Я? Ето я. Да. Валю, идвам за снимка, брат. Да, видя. Чай да му махна. Снимай. Чай да имам при тебе, скажи. Айде, скачай. Видя ли как ви стоиш на пръстителето? Nice, thank you. Ще паднеш много лесно така. Ай, тука! Човек, там има една гледка, дек. Да, ма не се знае дали ще има. И там има гледка? Да. Ами да, тогава там. Аре, дай!
Да. Снима ли ма как прието ми седеше на пръста? Тук сме с Бошката на офроуд. Едно пина ни както на пръста, но не успяхме да го заснемем. Беше малко. Скоро излъпнем се. Това ме потека, брат. Колко мисля тази група планинари за нас? Ето обитаваме този регион. Имало някакъв мен тук. Права! Мальчики. Где? Няма. Трябва да отидем как на въпроса. Айде всички пробваме водата, де! Аз съм за. Ти ли? Това е лоха между другото. Добре, айде ще намерим по-хубаво езеро. Има. Аз я виждам. Там нататък, да, средата. Средата... Ще направя една дължина, мамка. Айде, Бошка! Ако спрях да влияш на моя. Ако бях да. Сава, къде? Че може да влияш. Я се върни. Аз съм почти сигурен. Кажи честно. Какво му е? Добре, аре, разбрахме, че няма влизане във водата. Какво направиш? Трябва да пренесима батерия. Да. Искаше да стане много. Пренесима батерия някой има. Двама имам. Това такива деца ме карат. Едното му обичалим. Не си спомням да съм обещал. Като начало, да. Paula, say hi to the camera. Hi. Мипа. Добре, спрямо. Не съм го спрял. Мипа. А как вкусно. Ням. Сякаш то вкусно. Сега тръгвай пак. Throw the back, throw. Не. Точно тук. Я повтори. Намираме се на един връх, Дифренца де Лаваредо, на 2434 метра на норска височина. Не сме си много, ама сме високо. Окей, ама най-високо е там ли? Не. Най-високия ще го видим след няколко дни. Там ще стигнем... Това е най-високото, което имаме днеска. Не съм напълно сигурен за това. Алфа? Защото, нали? На там, май. Май? Да. Ако е там върха, дай да го изкача. Добре. Не, Стиеш мисля, таки? че от тук нагоре тръгва биоапаратите само. Надолу ли? Но сега ще отида да видя там какво има. Елате. Да снимам едно нещо. От милата не може да съм мръднила.
Денис. Отиваме по-нагоре. Жаки, кажи нещо за влога, защото не говорим на тъпия влог и само снимаме. Толкова си снимаме, то е... Кажи. Ето тук сме на Доломитите. Не е нужно да... Добре. Какво? Окей. Малко влиза някакъв слънце. И сега продължаваме нататък, стават нещо 9 км. Минали сме 3 и сме много бавни. Айде, let's go. Браво, Жаки. Жаки ви обясни къде сме, каква е дестинацията, колко остава и докато какво сме минали. Ето това снима. Налее си. Чай да дойда да полия от тука. От по-високо да полия. Да скача. Нямам достатъчно търпение. Ай, давай. Човек, трябва да снимате и там. Може ли ме снимате? Искам снимка, но от и там. Си мислял да съм такова. Ама не, такова да съм. Ей, това се едно съм. What the fuck? Плата ми! Пава! Fuck you, бе! Аз си направих коя. Ай, пале! Ай, елате. Без майтап. Трябва да направим обиколка на комюнити. Тоест, ей така. Има пътека. Ето я, тя върви от ето, виждам там да Колко някои хора минаваха от този път, минаваха Ама да, вижте, и тук точно под скалата има път на там. не си тая откъде. Елина! Къде се качи така там?
Валю! Валю! Има път насам между другото. Павло, чакай, снимай на. Чакай, снимай ти. Кама. Много ще заобикалим абсолютно цялата планина. За един хуй. Нали, Вашка? Май. Ахо! Ами, вече да. Дайте да не се помните. Камъни, внимавайте! Не, те спирате. Наистина. Maximizing them. Малко се притесни за нас. Щом спря. Уй! Ще стане лека. Ще я тръгна с камъните, няма проблем. Тя дава, защото... Ахол! Габи, повърнеш на камерата. Ей, брат, аз съм гладен на куче. Тук в трайен това си... Не, аз съм болен. Ще отчупя. Да, питайте. А няма ли наистина да е най-добре, ако Валя... Толкова да откъсна от сърцето си. Имам други... чакай! Не, Вземам други парчета. Вам се. Не бе, наистина. Вам се, верно. Яш ги ти. Дай го, бе. Ти за наша кемпер, ма ти са от цип. Добре, айде, не бъдете. Ами айде. Чакай го тук. Айде, че не носи много. Ма какво те извадя? Бял ли черен шоколад се резаш? Бял. Не черен. А ние всички останали чакаме тук. Черен извадя. Ако го правим, ако ти, да кажем, кажа, че искат да останат още. Няма такова искане. Айде, а ние тук ли сме всички? Те двамата... Елена, къде отиде? Момчетата? Елена, Добре, това е брутално. Ей, тук за шап. Без всяка работа, бе. Бах му майлото. Много добро.
Да, говорихме го, обаче Валю водеше групата, защото е най-отпред без локи-токито и от това не стигна до Валю. Там пише какви са разписанията на автобуса. Този пише каза, че мисля, че е към 6 вика, аз съм back by 6. Добре, слушай, Валя отиде с Петя набързо да ги вземе. Значи, добре. Ние ще ги изчакаме тук. Един август? Да. Значи до 6 имаме време. Ама аз съм сигурна, че имаме време. Просто Валя нещо се изнерви и си мисля, че нямаме време. Пак аз защото Ние много бавно вървяхме. ние вървим. Да, бе, същото. Бе, вървяхме около 5-6 км, бе. Ама толкова е 6 е окей. Искате ли да имате на завета да седнем, защото... Колко казаха? Ами този пич каза, че вика I'll be back by 6. Тъй, че до 6 20 тази води. Да. Каза, че я някой да каже на Валю, там пише колко се е последния. Бързо локи-токито, бързо. Валю, трябва в физата да пише доколко часа е последния. Те не казаха ли, че ще пише колко време ще отнеме всяка пътека? Аз разбрах за автобуса, че казват. То на билетите имаше... Тенис. Може ли вода? Зато там не дупа тенис. Старт рекординг. Ето го едно шарено хъгълъга пред мен. Снимаш ли те? Да. Влогвам дори. Шарено хъгълъга, шарено хъгълъга. И теб да снима даже. Има много смешен ъгъл. Много ми е смешна главата ли каза? Смешен ъгъл казах. Букук. Вече ще кажа. Аз Бионсе ще е скъсам. Айде! Аз мога да тичам тук с веста. Аз съм най-отзад, така сме се разбрали. Има много правил, групата не се разделя никога. Шарено хъгълъга. И аз. Чакай да направя. Шарено хъгълъга. Така, направихме си снимки. Трес Кремес, там трите комина, снимахме ги. И сега продължаваме към автобусите. 18:10 е последния, сега паднала ми е батерията явно. 16:20, имаме толкова много време, остана на преход 30 минути за нормални хора, ама нали? Именно нормални хора ли са това според вас? Тия 30 минути, дете са ги написали по табелите, ние ги гледаме за 10, брат. Маймуната. Оро. Чакай, не снимаш така, виж колко е. Тук бих се пуснал така да се търкалям. Доста красиво. Симпатична тази Италия. Не като Милано. Там нямаше нищо интересно. Парчета бяха мид. Женци даже и мид не бяха. Под мид. Суб мид. Below average. At best. Ама тук в тия долмици все пак изградено е този планински масив от Италия. Австрия, още там някоя друга държава. Събира се цялата тази енергия от тия държави. И това го привлича, нали, тази енергия привлича все такива хубави, готини хора като нас, нали, от света. Но основно от Стара Загора. Да, ние тук сме старозагорски чета. Малки, нали, изключения. Примерно Мартин е от Разград. Онум е от Стамбул. Не баш, ама да, ориентировъчно. Хора са минали ли? Колко хора са минали? Нищо, няма да брои. Не е позволено ли? Шарено хъгълъга, айде. Дай пак.
Кажи му, не съм пупеш. Пупеш. Шарено хъгълъга. Ей, това е от картинката на Доломитите, нали Да, знаете? тук е картичка. Ей, това всеки път. Петля. Картичката е евро. Пожара, гледай секси. Чакай. Слагай ги в хайд, слагай ги в My Eyes Only. При другите. Нещо сигнала прекъсва. Ето е Есра. Много хубаво Есра. слънчето обаче. Ти беше очумен, нали? Разград си да видим клетката от филата. Окей, сори. Така, двама човека от Разград. Кажи. Логвам демографията на нашата компания. Откъде е? Аз съм от село Киченица. От село Киченица, брат ми, знаеш къде е. Ако не знаеш, въобще какво правиш? Аз съм от Коларово. Аз съм born and raised in Стара Загора, брат. Ама да, нека продължим по същество с влога. Както виждате, ето го едно шарено хъгълъга пред мен. Снимаш ли те? Да, влогвам дори. Шарено хъгълъга, шарено хъгълъга. И теб да снима даже. Има много смешен ъгъл. Много ми е смешна главата, ли каза? Смешен ъгъл казах. Букук. Вече ще Аз Бионсе ще скъсам. Айде! Аз мога да тичам тук с Е, веста. аз съм най-отзад, така сме се разбрали. Има много правило, групата не се разделя никога. Шарено хъгълъга. И аз. Чакай да направя. Шарено хъгълъга. Така, направихме си снимки. Трейс Кремес, там трите комина, снимахме ги. И сега продължаваме към автобусите. 18:10 е последния, сега е... Паднала ми е батерията, явно. 16:20, охо! Имаме толкова много време, остана на преход е 30 минути за нормални хора, ама... Нали? Именно нормални хора ли са това, според вас? Тия 30 минути, дето са ги написали по табелите, ние ги гледаме за 10, брат. Ея, маймуната. Я! Оро! Чакай, не снимаш така, виж какво е. Тук бих се пуснал така да се търкалям. Доста красиво. Симпатична тази Италия. Не като Милано. Там нямаше нищо интересно. Парчета бяха мид. Женци даже и мид не бяха. Под мид. Суб мид. Below average. At best. Ама тук в тия Доломити все пак изградено е този планински масив от Италия. Австрия, още там някоя друга държава. Събира се цялата тази енергия от тия държави. И това го привлича, нали, тази енергия привлича все такива хубави, готини хора като нас, нали, от света. Но основно от Стара Загора. Да, ние тук сме старозагорска чета. Малки, нали, изключения. Примерно Мартин е от Разград. Онум е от Стамбул. Не баш, ама да, ориентировъчно. Хора са минали ли? Брои колко хора са минали. Абе, нищо, няма да брои. Не е позволено ли? Шарено хъгълъга, айде. Дай пак.
Кажи му, не съм пупеш. Пупеш. Шаренуха гълъга. Пожара, гледай секси. Чакай. Слагай ги в My Eyes Only. При другите. Нещо сигнала прекъсва. Ето е Есра. Много хубаво Есра. слънчице обаче. Ти беше очумен, нали? Разград си да видим клетката от пижата. Окей, сори. Така, двама човека от Разград. Кажи. Логвам демографията на нашата компания. Кой откъде е? Съм от село Киченица. От село Киченица, брат ми, знаеш къде е. Ако не знаеш, въобще какво правиш? Аз съм от Коларово. Аз съм born and raised in Стара Загора, брат. Ама да, нека продължим по същество с влога. Както виждате, тези масиви тук, планински, в резултат на буйни тектонни активности са възникнали. Представи си с огромна сила две плочи ги засилваш, така една с друга. Так. И като ги засилиш тези две плочи, те така бе. И стават тия красоти, човек. Буквално. Засилваш ги и то се начупва, така всичко става. Ето. Чакай да се скри. А като се замисля сутринта, времето колко беше начумерено, компанията духа сравнително така спадна предвид метеорологичните обстоятелства. Ама аз това вече съм го изпитал. Аз като бягах на Северния полюс, загледам на северното сияние, дадах сигурно 4 бона да го видя. И нищо не видях, беше облачно. Че съм претръпнал такива негативни емоции и търся все позитивното в преживяването. И го намерих. Но като още беше мрачно, тръгнах по една пътека. Беше доста стръмна. Аз Денис и Орхун дори решихме да се усложним преминаването по тази пътека и скачихме на още по-висока високата част от пътеката. Все едно както е това, бе. Все едно да ходиш по това. Не както е тук по-нормалното, ами е там някъде си горе. Да си търсиш ти пътеката. И това така доста на мен лично ми повлия добре, защото хем беше екстремно. Имаше някакви леки гледки. И в момента, в който отидахме от тази, мисля, че не знам коя се води страна на масива, може би източната. В момента, в който отидахме от източната страна на масива, тук се затваря някакъв като коридор, който нали, мъглата не успява да го покрие. И се виждаше абсолютно всичко. Както сега го виждате. Пък от другата страна мега мъгли и облаци. Сега като затворим кръга, защото това всъщност целият маршрут е един голям кръг. И ние сега преди до 20 минути да го затворим някъде. Ще видим изходната ни позиция, дали има промяна в нейния статус. Много добре подреди да че тук е. Много ми върви приказката. И да, ще видим как. Има ли облаци още? Няма ли? Поне от тази страна ни направо бахти гледките, човек. Нагледахме се. Наснимахме се. Имаме много силен интрузив тот да целя някоя птица с камък, ама няма да направи. Така. Това е тук алта вия до Бомити. Е бил много тегъв проход. Тък му обяснявах сега това на камерата. Я да видим това какво ще допълни. Че е бил много тегъв преход някъде към 700 плюс километра. Да, за 2 седмици горе-долу съм минал. Мега да сега ли да го направим? Не. 700 км за 2 седмици трудно. Като се замисля. Горе. Да. Айде, стига толкова, ще продължим после. Стоп рекординг, бе.
Сега се отивам при моите приятели, които пушат есенци и желаят камерата, която аз съм обвързан с нея физически и духовно. Но отивам и с ulterior motives да ги натискам да искате ремейт-2. Мои сметки и слизането, качването ще е час. Чай бе да не време. Буци. Ще върля буци. А на тази красота. Идвам да влогвам. Ей! Как се пуши? Влогваш ли? Да, започнал съм. Гайс, покажи нам там. Не ли се вижда? Да, бе, всичко се вижда. Хайде там горе, моля се качим. Можем, само че трябва можем, бе, Бог, бе. каска и... Да, не са без каска, лошо е да се катери там. Не, това тук знаеш какво ти? Що си далка, бе? Свирка. Той има ли е такова за закачане? И на моята рента. И аз имам на тази Моето много сняг фейс. има свирка. Аз имам на всяка раница. Аз на тая няма, ама Не, имам... брат, пропуснах, че имаш си свирка на всяка... Сега да пуша. Аз толкова тормозих за тревата. Да. Нямам право да пуша. Пък и не искам, не. Аре, ние ти простихме, брат. Ма не искам да пуша. Това е само да спеш и слушайте го, да се види. Ние ти простихме, бър. Аз никога не съм осъдил. И в крайна сметка се вози в кемпера, дет пренасяш тревата и твоето име фигурира и в долара на кемпера, дет пренасяш тревата. Какво да кажа направо? Мога кажа чао на кариерата ми, като съм се учил си ако ме хванат. Тя не е започнала кариерата ми, ама... Никой няма позволява да фанате бърка. Ева. От тези хора няма да спрат да се създадат. Пък е така, нас с финанси всичко става. Да, така е. Оле, председателната ми баба. Ми е писала. Павлюченко, всичко е ред, не? Между Виктория и Кучешкия, горе вдясно има нещо. Така? Да. Ти си главният нощ. Не, той нещо като храна, не ти. Много са напукани. Не знам. Не знам на баба. Добре, така се шунгам. Миндела цува тогава. Това ще ви кажа, ми се обаждам по телефона. Проверя отборни за света. Спрете, вие се носите. Няма как съм ощупал. Ало! Няма прави също, ама сега от към Виктория. Тук сме на един Бочка. На другата страна. Искрено съм благодарен на вас, че ме закарате тук. Защото нямаше да дойда, вече сам. Не знаете, имам много претенции. Понесвам с комфорта и храни различни опции да имам. Обхват нямам. Напълно извън комфортната зона съм. Но аз за това дойдох. Давай малко да усетиш дивото. Аз ще кажа нещо. Ще виж до година на аута било едно, какво диво ще усетиш. Не. Ние се радваме, че... Ние се радваме, че... Като си взема раницата на Оспрей. 65 литра раница да държи. Готов съм да бяга си. Дори и смърт. Значи време за кича. Абе хора! Аз искам! Опра! Айде шаря до кръгълна. Вземам номера, който съм звучила. Всички бързо. Хора гледат на моля. Направо човек е потрес. Я пак за феновете. Братлето, но... Но ще се, брат! Какво вика? Сидете, ей!
Абе, не мога. Бождаре, я ми помогни, бат. Пак ли се облича? Не, тук трябва да имам едно още... Копче ли? Не, още едно воланче. Я пак за феновете. Братлето, но... Но, ще се, брат. Повика. Сидете, ете! Буби. И това го снимах първо. Значи, още ли снимаш, бе? Еми, върви си. Аз съм играла. Хора, за какво спрахме? Дайте да решим какво ще правим. Да решим какво ще правим. Ама ние сме решили да... Стиваме до...